И какво става, хора? Сега ще ви кажа как си изтеглите каквито искате игри. И най-якото е, че мога играете с вашите приятели, окей? Мога играете с вашите приятели от Steam, които са купили играта, от Epic Games, които са купили играта, но вие ще си я кракнете играта. Така, първо, отидете където искате, и пишете супер. Супери. Това е, точно така да се пише. Така, цъкате Enter. След това идвате тук. superify.eu. Така. След това тук си пише SuperOS Launcher that combines Epic Games Steam и нещо си тук и нещо си тук. Важното е Steam, Epic Games. И всички игри са безплатни. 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 Цъкате Download. Фак, интернета ми е бавен, сега ще чупи. Нищо. Нека да изчакаме малко. Няколко минутки, няколко секунди мълчание. Тоест, аз не мълча, аз му ви дам малко планове, но не, нека, вижте. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Гледай сега. Оп. Така. Тук, това, не се притесняйте. Това не се притесняйте. Тук, това казва, че е просто смарт скрина, нали, на Microsoft Defender, не мога да го... Не знае какво е. Ама, както и да е. Anyway, както гледат. След това даже ще ви докажа, че няма вирус като цяло приложението. Сега цъкате го, но аз малко съм сопъв. Така. И ви излиза и това. И него, да, така. Аз го цъкна два пъти, защото съм малко тъп. И цъкате Install. Така. Тегли ви са. Така. По принцип, ако сте с по-бързи интернет от моя, ще тегли по-бързо. Но, все пак, аз нямам от най-добрите интернети. И... да, нямам от най-бързите интернети. И сега трябва да ме слушате как говоря няколко минути. Не, няма как да е минути. 1, 2, 3... няма да е така. Апа, вижте така. Оп. Изтеглило се. Така. След това. Тук това означава. И аз знам какво означава. Тук това ви казва, че Windows Defender може някои игри да ги детектва, нали, да ви излиза нотификация, че има някакъв вирус, но тук пише, че те не са. Тъй, че тук пише, че дават съвет, така, че е по-добре да си изключим антивирусното. Аз ще видите, аз няма да си го направя. Ще ми я включа антивирусната. И ето вижте, тук си правите акаунт. И тук си теглите някакви неща. Ето Games. Всички имате. И тук си пише колко хора са ги изтеглили. Ето, тази най-новата игра може да си теглите с Schedule 1, къде са най-много се тегли, като гледам. Репо също е много хубава игра, която пак много тегли. Тук още много хора. И, например, ако някой от Steam или Epic Games, по-скоро от Steam си купил Schedule 1 и вие, например, изтеглите от тук, вие пак ще можете да играете. И, нали, аз съм си изтеглил тук, защото няма дам пари, буквално. Няма играя пари, да. Тук, това е, защото много хора вече я теглят и... да. Това просто на мен ми го изписва, защото... така... аз вече съм се изтеглил тук. Иначе на вас няма да го изписва. Така. Сега, да ви покажа, че... оп, една от... много добра антивирусна, която аз мисля кликнах. Malwarebytes. Повечето вас трябва да го знаят. Сега ще го сканирам сега. Ще отнем много време, ама все пак вие може да скипнете, нали? Може да скипнете. И да, може да скипнете, ако не ви се чака. Ще отнеме сигурно 2 минути, ама вие ще решите. Тъй, че по-добре да скипнете, окей? По-добре да скипнете, защото, да, предупреждавам ви. Тук, както гледате, има много яки игри. Terraria, Five Nights at нещо си, Cookie Clicker,
Among Us, така репо. Значи най-добрите игри, като гледам, са Schedule 1 и репо, защото имат над 1000, тя на 2500. Да, другите игри пак, на каквито си искате игри, например BeamNG, Drive, ето може да си изтеглите. Тук не ви трябва торенти, нищо не ви трябва, после просто си теглите, все на Steam си ги теглите. Даже може и по-бързо да ви се тегли, май на мен ми е така. Ама не съм сигурен. Тук има просто Epic Games игри, например искате някаква много яка игра. Сега видеото не е за Schedule 1. Това е за всички игри, които искате да си стеглите. Са от тук просто си ги теглите. Тук даже ви пише какво ви трябва, кога е нещо си така, колко е така, кой е публик, кой е публикувал, колко така, какъв е размера. И като цяло, да, това е много яка игра. Тук, what the fuck? Оп. Guys? Окей, значи, не знам защо сега така, ама не се притесняйте. Защото аз после ще ви покажа просто като си го изтеглите. После, първо, значи теглите си приложението Superify. Теглите го набързо. И като си теглите набързо играта, директно си я триите. Трите си приложението, ама играта ви остави така, няма да има вируси. Поне аз така направих. Ама сега не знам защо има това вируса. И това не знам дали е вирус. Тук пише malware, ама не знам защо е така. Чай ми какво е. Дай само така malware, detection input, така. Ами то това не е най-чистично важно, ама просто не го разпозна. Както и да е. Теглите си го. Така. Като гледате, това нещо не казва нищо, защото аз не знам що. Защото няма вируси, ама тук някакси детектва. Ама как си да е. Като гледате, видеото става сигурно много дълго вече. 7 минути, да. Както е. Все пак трябва, нали, да съм честен с вас. Да съм честен, че има два вируса, макар че това не е вярно. Ама както и да е. Хайде да мине. Виждате, че всичко ми е бързо, компютъра ми е най-бърза като NASA. Аз пак си продължавам тук да стегля игри. Ама, вие шум. То вие си решавате като цяло. Защото аз не съм като другите. Аз ви показвам. Тук е текнал два вируса, което даже не е вирус и това. Нали, malware AI. Това, както и да е. Така. Да, това не се брои като вирус, но все пак го да зачита, защото все пак това е добра ви антивирусна. Ама, вие си решавате, пак казвам, защото много казвам. Много казвам. Както и да е. Да. Защото, като цяло, аз съм много добър ютубър. Защото аз ви казвам истината. Да. Така. Още са тегли. Още са сканира, да. Да. Сега няма да взимат никакви вируси, защото просто, като се изтегли, например, искате терария. Нали, теглите си играта. И като се изтеглите, си да инсталирате Superify. И така, да, окей, мина. Тук два само сте текнали. Карантинали.